Здравейте, момчета и момичета! Този път ще говоря с малко по-хубав глас. Пак! Видео. Но няма да е на скучни игри, а ще е на игра, която по-познавате. По-хубава игра, може би. Но все едно да пристъпим към играта. Няма да говоря с момически глас, а ще говоря по-мъжко. Да знам, че не съм на 4. Защото не съм на 4. Моето всичко е на 4-то ниво съм. Окири, хогове и... Абе, син. Хогове. Едва някой му е дал хогове. Да, никой не му е дал хогове. Хогове да бъде, няма да има. Хогове ще след. Yes! Кой ми е донет овачерки? Кой ми е донет на овачерки? Едно. Както виждате, съм си приготвил. Ами? Обаче... Да. Ще си оставя армията с 3000. Мисля тази армия, както виждате, няма много да... не си има много дарк, няма много елексели и пари. Само тези милиарда, на бах, че ще изкочи милионче. Милионче няма да се. Добре. Все едно ще го 300 на. Поне ако не го 300 на, най съм. Така, значи. Да. Го. За да разберем дали има нещо. Да по-сигурно. Защото един път така да няма нищо. И оп! Има си нещо. И то не е каквото и да си е нещо. Ужасно нещо. Ето един хил. Ето един рейд. И ама снимам клип. Добре да ми даваш в YouTube да снимам клипове на 15 минути, зато и ще продължи 15 минути. Аз отивам в другата стая. Извинете за шума, но просто майка ми вдига. Какво? Няма. Хайде, чао, мами. Да. Това ще се чува много зле, но няма как. Просто ще... Какво стане?
19, светла обрейкера, деботи. Забусти. Това да не става. Вижте колко цели 30 лева. Аз събирам това юго. Хора. Хогове, мили мой Божи, хогове, мили мой Божи. Да. Вижте ми амята, която не винаги става. Както виждате, тя се зълти от 17 гиганта, 9 барберена, 9 тарчера, 9 гоблина, 6 лаубрейкъра, 14 няма вокили. Дали няма вокили? Там да пчено нещо. Регамейшън. Взел съм велвет. Ти мога да го бига. Валям 3 лайтинга и дракон. Ох, извинете, не така. Да, такива. Този клип е за да ви покажа как аз се купувам. Това ми е базата. Ще покажа и другите им бази. Тази аз си трябва сега да... Просто нямам нещо на интернет. Това ми... някакви... Трябва обаче много да се не готво. Не съм не готво. Някой да не помислите, че съм 77 годишни. Просто ей тогава и да си жан да съм клипове, защото не е клип. Ще видя нашия първи профил. Бравъс Барст. Да го видим наша брат, да го видим наша. Има 5 левел. Ето си има нещо. Сигурно аз не съм. Този път да чуя една станхал. Има не... Добре. Това... Остава да видя бомба на първи или на втори левел. Трет левел, браво. Хора, кажете ми, че не е ръж. Еми, значи, ако не е ръж, той е... Аз съм Мики Маус. Аз съм Мики Маус. Просто... Рапо да видим.
Кой ме да се махне точно? Драконите, бейби драконите и хоговете. И барбераните, и гигантите. На този господин. Едва ли? Вижте! Не си е маснал! Дай ми си направо! Всички ограни на 10 левел. 10. 11. Да! И знаете ли какво даже? Той има стени на 6. Ето, че най-силният играч на света има нещо силно, колкото аз имам. Инферно Тауър. Толкова си инферно. Аз съм Инферно Тауър. Ето пич, къде са моя дефенсове? Аре хора, помогнете, не мога да му намеря ар дефенсове. 8 лева. 8 лева. 8 лева. 8 лева. Сега става. Този, знаете ли какъв е? Той е, знаете ли? Най-силният ни българ. Биги. Българи. Вижте колко по-малко купи. Вижте му профилът, той е по-силен. Всъщност горе-долу е малко по-слаб, но профилът така. Боже! Тай поне няма оград на 6 лева. И поне има повече оград на 11. И абсолютно всички съм на 10 тия и тия. Но кой брои 10 оградки? Тъм неговите бяха почти всички. Сега. Знаете ли по-бързо да намеря някой да атакне? Айде. Ще пусна тука. Всичко да се махне. Ще атакна с дракони. Имаме една атака с дракони. Там дето ми трябва 3 лайтинга. И драконите стават доста. Първи. Поне ще разбия дефенс на пича, който ще направи. Не разбия, знаете ли кой ще направи? Писна ми от вас! Просто мятам едно по средата и толкова. Аре, понеже няма време за клипче, ще приключваме епизода, защото YouTube не ми позволява да гледам, да правя по-скоро клипчета на 15 минути. На 15 минути. Така ли? Така. Аре.